Здравейте, приятели, и добре дошли отново в моето канал. Днешното видео до сега бях имам раничко. Сега бях с червил и сега как ще видите до описанието днес, ще си оправяме, ще си украсим програмата и това ще е по този начин. Имаме такива сърчица, които аз ги направих. Имаме, ето има едно червено, което го изрязох. И сега изрязах и сега ще режем зеленото. Ето на път, сега се махне. Добре махнато. Сега искам да махна синото. Хора, днес като ходих на балет, буквално едно момче дойде и почна, защото аз днеска с моите приятелки отидох и те ми казват, запиши се, и аз записах. Едно момче като дойде там да... И то Димитър, той в принцип си ходи. Ама... О, хора, струва, ще ми са... Имам още нещо тук, ама го забравих. Ама го махнах. Така, сега имаме тиксо. Имаме нощ. Чакайте малко. Така. Сега. Започваме. Уникална. Поне първото сърце. Така, това ще го оставя тук. А аз ще почвам да лепя. Окей. Опитах се да... И... успях!
хора. Това става много хубаво. Така. Само остана ето това и съм готова. Gosto, Josi, as. О! Хора, сега ето това. Ще го взема и ще го сложа тук. Това е език. Гледам едно дете днеска. Какво е на балет. Играе и вади езика. Ете. Не спрях да зазви. Боже. Ще се ударя. Няма значение, не съм се ударила. Втори ден. Това няма да, това няма да, това е.
Това е ако. Та-дам! Оф, хора! Не. И хора, това ще няма повече, не искам повече да развалям гардероба. И това е. Само малко да поправим. Ух, ръката си. Ръката ще се щупя. Не мога самата да се изпазя. Трябва да се щупя. Така, това е за вкуса. Сега хотим да го върнем. Такова лист. Ще си оправим лицето и ще снимаме TikTok. Аз малко ще изключа, ще отида до мама и ще се върна. Сега, хора, ще отидем да си оставя тия дрехи за пране и ще си оправим лицето за TikTok. Клипове. О, боже. Хора, тук ми реши на бебе. Спил так. Оф, беше. Така, сега тук светваме и ще се оправяме. Както сега ще ми е по-лесно, защото съм на телефон, а не съм на майкито. А пък и ще чакам на гледал. Ще ни трябва още една среща на лидерите, за да решим за парите, най-вероятно през новата година. Това е разочароващо. Стояхме до 2 часа през нощта, имахме текст, с който 26 държави сме съгласни, но не можахме да убедим господин Орбан. Самата Украйна решението за начало на преговорите беше посрещнато с ентусиазъм. Влизането в Европейския съюз се подкрепя от над 90% от населението. Бях впечатлен от решението. Това доказва, че цивилизационният избор е Така, хора, сега. Украйна трябва да е в Европа. Аз искам това за децата си. Сякаш извън фокуса на вниманието празнуват и в Молдова. Преди войната бившата Съветска република изглеждаше много далеч от начало на преговори. Хората искат да влезем в Евросъюза. Сега, хора, Слагам си гланц, секси Крис и започваме да снимаме, но при едно условие. Абонирайте се канала и слушайте по една кампания за клипа. Ако искате да продължаваме да правим такива видеа да снимаме TikTok, TikTok и ще си изберем също заедно. Аз сега ще си оправя пак устите. Правя също от гланц, да се разтече, да стане бляскав. Няма да е точно бляскав. общата скръжна покривка, тя мисля, че се вижда тук по околните заведения, близо метър. Вече има условия за ски. Да, действително днес се отвориха поне в началото 9 писти, 3 от които частично. Очаква се обаче в следващите дни, в зависимост от метеорологичните условия, това нещо да се промени, който следи нещата, ще погледне в сайта и ще се ориентира. Иначе имаше много хора днес, някои дошли просто от любопитство да се порадват на тази бяла снежна приказка, други пък направиха своя дебют по ски пистите. Направи впечатление, че доста хора по ски пистите бяха не от България, бяха дори от другия край на света. Аз запознах се с хора от Гърция, от Испания, дори от Индия. Нека да чуем техните първи коментари, техните впечатления от тази красива снежна приказка тук в Рио Орина.
Забавно е, до вчера нямаше никакъв сняг, а днес толкова много. Няма как да не сме щастливи. Всичко е толкова красиво. Последната ми ски ваканция беше в Финландия. Сега искам да променя нещо. Видях, че в България има 3 големи ски курорта. Погледнах полетите и тръгнах. Така хора, оправяме се още с Торванц. Почва на Матсон. Още не съм го направила. Така. Това. Добър вечер. Истинска зимна снежна приказка. Подписвайте в Пампорово. Окей. Къде телефона? Съм по-визадна нататъка. Сега едно. Хора, почваме. Не мога. Така, започваме. Само ще отидем в хола, защото там снимам по принцип. Двата телефона. Сега снимам на тази песен. И ще ме гледате. Ще направим поне около 2-3 тиктока. И това е. Телефона там са, и на два телефона съм видял. И зача, къде я гледам? Тука ли е? Неорал. Така, да ще го оставя тук. А другият тикток ще го оставя тук. Той сега да го репетира. Райан е място за двама ни. Ето подарявам ти душата си. Помня, че съм спал пред вратата ти. Моля се на Бог за ръката ти. Райан е място за двама ни. Ето подарявам ти душата си. Помня, че съм спал пред вратата ти. Добре, това да. Аз любимия ефект е ето тоя. Чакай, сега ще ви покажа. Чакайте, ето този ефект. С фоничките. Ето сега ще снимам. Добре, започваме. Камарш прионеси там стои, то беше. Да бях те убила, да не плача вече. Чуждите. Камарш прионеси там стои, то беше. Да бях те убила, да не плачех вече. Камарш прионеси. За. Камарш прионеси там стои, то беше. Да бях те убила, да не плача вече. Чуждите. Камарш прионеси там стои, то беше. Да бях те убила, да не плача вече. Чуждите. Камарш прионеси там стои, то беше. Това ще ми е третия тук. Плета хартия си ти моя бизон! Не ли си приказките, ма извросен бухал? Анимал планет! Булдог! Остава клюки, да не се обидим. Нема, нали се говорим? Да, ма. Какво ще правим сега? Плета хартия си ти моя бизон! Калифорния, Рим, Дубай, Париж, като милиарди най-яката той да ме зръще, да. Ето го бе,
Come on everybody, да сека да пю, означава хайде всички заедно. Сега идвам. Така, почваме. Дънгърла. Как да върнати детето се обича, как ти дори на теб не се прилича. Чули как ми гори душата, чули как аз за тебе плача. Мачка си се след тебе, връщай го бойно аз. Бачкам като бачка мене, не помага и това. Още ли се не си помниш ми лицето, още бие ли за мене в теб сърцето. Още аз ли съм това, което искаш, не забравили ли ти писам. Още ли се не си помниш ми лицето, още бие ли за мене в теб сърцето. Я марш при унеси, хайде плюй ме. Айде ти и тия като те, всичките. Хайде плюй ме. Айде ти и тия като те, всичките. Хайде плюй ме. Сега ще го правя, репетирах. Меди. Хайде плюй ме. Айде ти и тия като те, всичките. Хайде плюй ме. Айде ти и тия като те, всичките. Я марш при унеси. Като другите. Подиграват ми се, защото съм различен. Аз им се смея, защото съм и еднаква. Когато ми гледат, странно за това, че винаги си гледам и оправям миглите, за да са перфектни. Те го е написала перфектни. Не перфектни, а перфектни. Перфектни. I love you. Vas-y bébé, teste-moi. J'ai fait le tri, reste que toi. Chérie, teste-moi. Et on verra si tu trouves des comme moi. Хайде ти. Обича я дори да казваме, искали да я пази всеки ден. Буду каза, обича дори да казваме. Хора, сега ще направим, това е петия тикток. И разбира се, хора, чакайте малко. Добре, ама не идвам. Така че ще го оставя тук и аз започвам. Ребе, ще не почна. Ей, сега идвам. Така, почвам. Обича я каквато и да е. Обича я дори да казваме. Не спирай да я пази всеки ден. Обича я каквато и да е. Обича я дори да казваме. Не спирай да я пази всеки ден. Добре, сега с тиктоците ще продължа след малко. А вас ще приключваме вече заедно. Така, вас приключваме. И давам само аз идвам.
За вас съм само да ви кажа аз едно. Абонирайте за канала и служете по една кабанка с клипа. И харесайте. Обичам ви. Чакайте! Шуга се. И чакайте малко. Така хора, сега с вас ще си изберем трик. И това е общо моят гардероб. Знам, утре е събота, но все пак. Айде. Така. Не знам. Сега. Мисля да обуя ето този клин. С ето този потник. Ето този потник. Така. И ето това. И бюсти. И бюстие. И най-важното, както казах, бюстито. Така, общо. Бюстие. Жилетка от Лайкики, от Варна. Аре ви кажем откъде е. Той е потник. И той е клин. Сега ще ги оставя тук. И да. Сега. Тук наистина вече препоръчваме. Абонирайте за канала и слушайте по така пака с клипа. И очаквайте втора част от когато гледаме филмите. Там филми. И тогава не се ще гледаме филми страшни. Абонирайте канала и слушайте по една камбанка за клипа. И за канала ми. Обичам ви!